Добър ден на всички. Искам да ви покажа едно CLA 45 AMG, което пристигна вчера. Вече сме го подготвили. Клиентът е тук, но първо искам да ви разкажа. 2016 година. На 133 000 км. Забележката, с която дойде колата, е тази. Разбрахме се с собственика на колата за по-добра цена, да ни смени накладките, за да я купиме. Освен това, се разбрахме с собственика на колата да ни даде летите джанти, които са чисто нови, брутални, с чисто нови мишленки. Този кашон, който виждате, е с интейкове, мидпайпове, абсолютно цялата дранкулщина отдолу под колата, защото колата е на софтуер, в момента е на около 470-480 коня. По-интересното на тази кола е, че човека наистина е направил много мераклийски и сега ще ви покажа не малко познатата марка на всички Alfa. Това е Alfa Intake с Alfa разпънка, като разбира се има разпънка и отдолу, защото това купе е доста шофьорско и се суче. Сега искам да ви запозная с собственика на колата. Ивайло, здрасти, брат. Здрасти, здравейте. Ето микрофончето, ти го държиш, аз ще го държа и така. Добре. Само искам да разкажеш тези неща, които на мене ми разказа. Значи, преди да се свържа с Дзами и Iron Import, искам да кажа, че разглеждах автомобили активно. За жалост попадах все на фалшиви обяви. Не отговаряха на цената, не отговаряха изобщо, че съществуват тези автомобили. Оставил съм капаро, няма го автомобила, не ми пишат няколко дни, изобщо няма никаква връзка. И след това нещата се случиха с теб и този автомобил. Много интересно, Ивайло си харесва кола. Те му казват, ти иди да оставиш капаро. Ивайло отива до другия край на София, оставя капаро, оказва се, брат, колата няма вече, ама има същата за 3 евро отгоре, примерно. Да. Или примерно харесваш си кола и ми казват, Замка, гледайте това, кола съм си харесал трети ден, човека го няма и аз му казвам, брат, тази кола е продадена отдавна. Как мога да кажеш, че някой има колата, па да не те търсят после? Не знам, ако вие сте като Ивайло и си харесвате коли и постоянно ви дигат бюджета нагоре и ви казват, ама това тук много бързо замина или еди какво си има трава, това, трето, пето, това не е вашата фирма, приятели. Просто ни звънете, намерихме за една седмица горе-долу кола. От една седмица даже. Да, ти имаше малко повече претенции и така. Но в крайна сметка намерихме. Мисля, че намерихме топ попадението на подпазарната цена в България. Няма да казвам каква е цената, защото според мен ти ще продадеш след някакво време и ще купим нещо по-скъпо. Помагаме му с технотест, с номера, с абсолютно всичко, което трябва да се направи. Сега ще направим мигачите, след това ще направим технотеста, пращаме на автомобилна администрация, за да регистрираме колата и Ивайло отива на моренцето да си ръчка близо 500 коневото CLA 45. И искам да кажа, че аз съм Mercedes G и това беше единствената кола вчера, която от автовоза е така направи и запали. Мерцедес, брат. Не че нещо BMW G, не че нещо LG, обаче това беше колата, която на половин оборот запали. И който си кефи на CLA 45, искам да му кажа, това е доста шофьорска кола. Доста шофьорска кола. Това е кола за каране на писта, на извънградско, по гората. Въобще това е брутална малка стегната количка. А когато е на окачване, на софтуер и работи по този начин, брато, казвам ти, че много ще си скефиш на тази кола. Много ще си скефиш. Аз карам C63 и ти казвам, че това наподобява усещането. Много ти благодаря за доверието. Бъди жив и здрав и се карай се здраве. Ако вие искате кола, пишете ни. Очакваме вашите запитвания, не се притеснявайте, никога няма да си позволим да направим някаква тъпотия и после да ни разпарате наляво надясно. Iron Import, целият ми екип тук или аз Дзами. Благодаря.